Мъска. След 681 някъде към 690 година влиза в състава на новообразуваната държава. До 11 век, той е известно с това име бъде, от 11 век вече се срещат българското средновековно име Дин. С това име е известно града до падането на Потопланство началото на 1397 милиона години. Името на пещера Венеца идва от местността над нея, която се нарича Венец. В пещерата пребивават и два вида прилепи, малък и голям подковолност. Но тук няма много прилепи, ще светна с прожектора за малко, тъй като те бягат, да. Нататък може да видите още. Божия. Да, бе, свети. Свети. Планината, по него се събираха петте най-важни пъти от крайбрежна Дакия към Южните Балкани. Поради тази причина ние построихме укреплението именно там. Тъпани, за да може веста да стигне от едно кастело на друго и така за един ден новината стигала до Рим. След когато е основана първата българска държава, започва пристрояването на тази. Хей, хей, хубавица, хей, бегалавица, моя лица. Кой ще се намери, хубаво да премери, мома да спечели. Там, близо край град София стърчи, аз видях черно висило и твой един син, Българио, виси на него със страшна сила. Браво! Браво! Над нас, будниците по тавана, казват се синтрови джобчета. Тези. Името на пещерата Магура означава пълно, могила, възвишение. Това е една от първите и за сега най-голямо благословена пещера. Има го на още две места на тези в залата. Това са разкопки. Те са били 2010 до 2012 година. Били са съвместни българо-американско-немски. При тях ни казаха, че в момента под пещерата, с драперийките, това е музикалният инструмент орган. Всъщност това са множество малки сталактити, които са се прилепили един към друг. Ако искате, може да се направите. Благодаря. Тук, защото аз не знам тук от влагата, от хлада, от какво е, от тъмното.